Какво, тати? Левски. Левски. Да, днеска викаше Левски. Да. Левски? Левски или Кевчи? Левски. Левски. Я погаделичка е малко да се Знаеш ли засмее. какво има? Знаеш ли какво има отдолу на този креват? Толкова е дебело. Затова така отскача, защото дъските са най-долу, след това има донапред. Такъв ден бях донесла от Алжир, ама корав за мебели и след това има матрак такова... По гръб. По гръб. Бех А купувала. по корем? Как е по корем? Така е по гръб, а как е по корем? Левски, Левски. Левски, Левски, Левски. Си изкривиш краката. Ба. Айде. Айде, сега ще почнеш да хълцаш стига. Аз се изшегая на бърза ръка. Диши. Дай. Сменяла съм и памперс, ама... Вие имате сигурно. Айде, махай на телефончето и да тръгваме. Помахай на телефончето. Казвай чао. Терминаторче. Я ги дигни. Мале. Мале, Ани Лезе Беля. в лошата паза. Ани Белята. Ау, да знаеш, че те заснимаме тук. Леле. Ау, джуджето плаче. Почвай да ги събираш сега пак. Кажи му, извинявай. Чункай го. А, така.